Здравейте! Ако сте пропуснали, отново новината от Северна Македония. Българският клуб Иван Михайлов в Битоля е заличен от Централния регистър на републиката. Защо? Защото клубът не е променил името си съгласно измененията в закона за организациите, сдруженията и политическите партии. Какви са тези изменения? Забранява се създаване на организации, носещи имена на личности, които са противоречиви, създават напрежение между гражданите на страната, потикват към омраза на база националност, вяра или пък потикват към фашизъм и нацизъм. Да припомним, това е българския клуб в Битоля, над който имаше и палеж през миналата година. За коментар поканихме доцент доктор Спас Ташев от Българската академия на науките. Здравейте и добре дошли. Здравейте. История и правов ред в Северна Македония пак действат заедно срещу нас. Трудно може да се бори човек и на два фронта едновременно. Загубена кауза ли е това? Защото ясно е, без да е написано, че след Иван Михайлов ще дойде и цар Борис в Охрид. Той със сигурност ще бъде заличен. Да. Всъщност това е едно предизвестено решение. Всички ние го очаквахме. А като говорим за история, съжаление, историята е и съвремие на територията на Северна Македония. Там очевидно властите си дават сметка, че всяко изнасяне на миналото води до промяна в настоящето. Лично аз и то в качеството си на служител на БАН съм правил поручвания за това, как когато граждани на тоталитарната държава Македония в рамките на Титова Югославия, когато са попадали в Западна Европа и са се сблъсквали с историческите факти, как това се е отразявало на тяхното самосъзнание. Как? Трябва да кажа, че има групи от гастарбайтери, да кажем, през 70-те години, началото на 80-те, при които около 60-70% от тези групи започват едно възстановяване на своето българско самосъзнание, като някои от тях дори стават български активисти. Подобен процес тече и в наши дни в Северна Македония. Мога да дам пример един Владимир Панков, който беше председател на сдружение Радко, който мина през абсолютно същата сага, тъй като Радко е псевдонимът на Иван Михайлов. Това сдружение беше регистрирано през 2000-та година. С съдействието на властите в Северна Македония беше направена една провокация при представянето на сдружението. Беше хвърлена бомба в залата. И прокуратурата започна да преследва сдружението, а не тези, които са направили провокацията. 16 години съдебна битка, и то пред европейските институции. И когато стана ясно, че Скопие ще загуби тази битка, възстановиха регистрацията. Не ми се желае да мисля дори, че ще минем пак през същия път и то 16 години изгубено време. Съжаление, не всичко зависи от нас. Добре, още веднъж. Какъв е проблема конкретно с името Иван Михайлов, цар Борис? Ясно е на всички, че ако тези българи там бяха избрали да речеме имената на български писатели, които са же Димитър Талев. Да. Никой нямаше да се засегне. Нямаше да има проблем. Но те не избират това. Те избират точно тези личности. Какъв е проблем? Първо да кажем на зрителите, че имената на клубовете не са избрани от България. Имената на клубовете са избрани от граждани на Северна Македония, които са преценили, че двете личности не са извършили нищо, което е в разрез с морала, човешкият морал и ценности. Особено Иван Михайлов дълго време е бил знаме на борбата срещу комунизма. Аз съм прегледал на практика една огромна част от съдебните процеси, издадените съдебни решения, секретните досиета на югославските тайни служби по отношение на така наречената опозиция след 1944 година. Всички са съдени за Ванчо Михайловиска дейност. Точно така е записано. Това е аналог на нашата демократична опозиция след 9 септември 1944 година. И представете си сега в условията на демократична България някой да каже, че тези лица, които са съдени след 1944 година, са били фашисти, поради което не трябва да се допуска тяхната реабилитация. Подобно нещо става в момента в Северна Македония. Слагат се едни идеологически оценки, клишета, които са характерни за комунистическият режим. И в същото време не се допуска частица от истината да пробие в северномакедонското общество. Това, което се случи с този клуб, съвпада като време с посещението на германския външен министър в Скопие, която си тръгна на път, ако не бъркам, към Грузия, но тръгвайки си, тя каза следното. Постигнали сме споразумение между Република Северна Македония и Европейския съюз, а не между две отделни държави. Това означава, че всички големи страни, членки на Евросъюза, са дали дума и подкрепят това споразумение. България далеч не е от големите страни в Евросъюза, но в крайна сметка не големите страни, а от България се очаква вето, когато има сериозен проблем.
София постигна един безспорен успех с френското предложение. Не казвам, че е най-доброто. В никакъв случай, ако ние имахме една последователна политика, може да постигнем много по-добри условия. Но София успя да разтовари натискът от себе си и да го пренасочи към Скопие. Поне от една година насам аз не съм чул някой европейски или американски виш политик да е дошъл в България и да ни моли да премахнем ветото. Mm-hmm. Тоест, в момента имаме един доста ясно забележим натиск върху управляващите в Скопие. Така ли трябва да продължат нещата, за да постигнеш собствената си цел? Смятам, че България трябва да промени политиката си от пасивна към проактивна. Тоест, това, че Европейският съюз е приел нашата позиция, очевидно не е достатъчно, поради простата причина, че имаме едно разминаване между думи и дела в управляващите в Скопие. Те словесно желаят членство в Европейския съюз. Всичките им дела обаче са насочени срещу подобно членство. Защо? И те отстояват чужди интереси. Кои? Те не се мотивират през интересите на населението на Северна Македония, а през интересите на една друга северна държава, в случая през Белград, а зад него знаем коя държава стои. Разбрах ви. Коментар на доцент доктор Спас Ташев, Българска академия на науките. Благодаря ви за това. Лека вечер на всички. До утре.